Добър ден на всички! Добре дошли на обсъждането на отчета на бюджета за 2024 година. Уважаеми господин Манолов, кмет на община Павликени, уважаеми дами и господа общински съветници, колеги и съграждани. Настоящото обсъждане на отчета на бюджета за 2024 година е на основание член 140, алинея 4 от Закона за публичните финанси. Публичното обсъждане се организира от председателя на Общински съвет Павликени. Датата на обсъждането се оповестява най-малко 7 дни предварително на интернет страницата на общината и в местни средства за масово осведомяване. Материалите за обсъждането са качени на сайта на община Павликени на 21 април тази година, а поканата за публичното обсъждане е публикувана и в брой 74 от 23 април тази година на вестник Янтра днес. Протокол за проведеното обсъждане ще води госпожа Йорданка Колева, главен експерт бюджет. В протокола ще бъдат отразени всички изказвания и коментари. Протоколът е неразделна част от материалите, които ще бъдат предоставени за разглеждане от комисиите на Общински съвет Павликени. По време на общественото обсъждане, съгласно утвърдената напоследък практика, ще се прави аудио и видеозапис, който ще бъде публично достъпен на сайта на община Павликени. Информация за съществените моменти в отчета на бюджет 2024 година ще ни представим кмета на община Павликени, инженер Манолов, на когото давам думата. Заповядайте, господин Манолов. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми госпожи заместник кметове, уважаеми колеги от Общинска администрация Павликени, уважаеми съграждани! Днес разглеждаме основния показател за работата на Общинската администрация през изминалата година, а именно отчета на бюджет 2024 година. Изтеклата 2024 година, която приключихме без неразплатени задължения и през която запазихме финансовата си стабилност. Това е изключително важна характеристика за нашата община и не е присъщо за всички общини, особено в периоди на дълга политическа криза на национално ниво. Това от една страна се дължи на строгата ни политика за какво и как изразходваме публичните средства, а от друга страна е резултат на огромния професионализъм на финансистите и преките ръководители на отдели и звена в нашата администрация. Поддържането на финансова дисциплина не е самоцел, а гаранция, че можем устойчиво да инвестираме в нашето бъдеще. Първоначално приетият бюджет на община Павликени за 2024 година бе 40 милиона 433 хиляди. През годината бюджетът е актуализиран с 7 милиона 949 хиляди, с което планът на приходната част е 48 милиона 382 хиляди 521 лева. Реализираните приходи през 2024 година са 47 милиона 28 хиляди 544 лева, а извършените разходи са в размер на 44 милиона и 66 хиляди 938 лева. Усилията на администрацията бяха насочени към изпълнение на поставените в бюджет 2024 цели. В резултат на добрата работа, приходната част на бюджета е изпълнена с 97,2%. Направените разходи са 91,08% от предвидените по план, което допринесе в края на 2024 година да се реализира преходен остатък за 2025 година в размер на 2 милиона 961 хиляди лева. Част от тези средства са от държавни дейности 2 милиона 653 хиляди лева, а друга част в размер на 308 хиляди са от местна дейност с целеви характер. Тези преходни остатъци включително са и за детските и учебните заведения на територията на община Павликени и комплекса за социални услуги. Това е свидетелство за реалистично планиране, активно управление на приходите и стриктен контрол върху разходите. Особено важно е да отбележим, че запазихме
високото ниво на изпълнение на капиталовата програма, без да увеличаваме неговата тежест за общината и без да повишаваме местните данъци. През миналата година община Павликени продължи да кандидатства за финансиране от оперативни програми чрез фондовете на Европейския съюз и други донорски програми. През изминалата година са подписани 9 договора за безвъзмездна финансова помощ на стойност 14 милиона 339 хиляди лева. В това число изграждане пристройка към детска градина Цветни мечти, село Върбовка, детска площадка и спортно игрище в двора на основно училище Филип Тотю, село Върбовка, детска площадка и фитнес на открито в квартал 126 по плана на град Павликени, модернизация, пристрояване и строително-монтажни работи за ремонт на дом за стари хора село Карайсен, техническа помощ за инвестиции в зоокът Павликени, модернизация на образователната инфраструктура и внедряване на мерки за енергийна ефективност на основно училище Свети Климент Охридски Павликени. Енергийна ефективност в сградата на детска градина Атанас Неделчев, град Бяла Черква, реконструкция и основно обновяване на сградата на общежитието на професионалната гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски, град Павликени, и ремонт на съществуващ детски кът на улица Христо Ботев в УПИ-1, квартал 2 по плана на Павликени. През миналата година успяхме да завършим 7 проекта на обща стойност 4 милиона 415 хиляди лева, в това число от външни източници: Програма за развитие на селските райони, проект Красива България, финансиране от Предприятието за управление на дейностите по опазване на околна среда и от местна инициативна група Павликени Полски тръмбеж, общо 4 милиона и 85 хиляди лева и собствени средства 329 хиляди 335 лева. А именно рехабилитация на общинска пътна мрежа в община Павликени за път Павликени Дъскот Паскалевец и от Сухиндол Павликени към Димча, рехабилитация на обществени зелени площи, детски площадки и площадно пространство в населени места на община Павликени, село Вишовград и село Димча, ремонт на Народно читалище Селска любов в село Недан, детска площадка и спортно игрище в двора на основно училище Филип Тотю и изграждане на достъпна среда в Върбовка, рехабилитация на обществени зелени площи в село Стамболово и село Михалци, ремонт съществуващ детски кът в квартал 2 по плана на Павликени, реконструкция и модернизация на част от младежкия парк в град Павликени. Успехът ни в привличането на европейско финансиране доказва, че имаме подготвен екип и ясна визия за приоритетите на общината. През изминалата година завършихме и много обекти, финансирани със собствени средства и средства от целевата субсидия за капиталови разходи, общо над 3 милиона и 200 хиляди лева. В това число реконструкция на тротуарна настилка, паркинги и зелени площи по улица Свети Кирил и Методий, кръстовище с паркинг между улица Ловец и улица Раковски и улица Бачо Киро, 127 хиляди лева, реконструкцията на Свети Кирил и Методий е 541 хиляди лева, изграждане на паркинги и благоустрояване в квартал 126 град Павликени, 666 хиляди лева и благоустрояване на младежки парк втори етап, 264 хиляди лева. Допълнително водоснабдяване село Върбовка на стойност 714 572 лева. Изграждане на фотоволтаична електрическа централа до 1 мегаватт върху покривната конструкция на спортна зала Павликени, 214 хиляди лева. За нуждите на общинско предприятие благоустройство и комунални дейности бяха закупени камион, самосвал с надстройка и уредба за опесъчаване, прикачен инвентар за многофункционален камион Унимок, а именно роторен снегорин, пънорезач, фугорезач и трифазен генератор на обща стойност 228 хиляди лева. За нуждите на кметствата в населените места беше закупена градинска техника на обща стойност 113 хиляди лева, в това число 2 броя трактори и прикачен инвентар към тях за град Бяла Черква и село Михалци, моторни коси, клонорези и косачки за други 8 населени места. За нуждите на общината, спортни клубове, пенсионерски клубове, клубове на инвалида и фолклорни състави беше закупен автобус за 258 хиляди лева. За нуждите на зоокът Павликени беше закупен леко товарен автомобил за 30 хиляди лева и за покупка на медицинска апаратура на многопрофилна болница за активно лечение Павликени беше направен капиталов трансфер в размер на 45 хиляди лева.
През изминалата година отделихме специално внимание за подобряване на ВиК инфраструктурата в населените места на общината, страдащи от засушаването в последните години. Направени бяха проучвателни сондажи в землището на село Карайсен с цел проучване за наличие на водоизточници. Извършена беше подмяна на довеждащ водопровод в село Горна Липница. Направени бяха съвместно с ВиК Йовковци ремонтни работи за подмяна на довеждащ водопровод в село Долна Липница. В квартал 126 в края на града срещу стадиона направихме ремонт и подмяна на сградните отклонения и цялата тръбна мрежа с цел намаляване на загубите за вода и предотвратяване на аварии под новите изградени асфалтови настилки. По инвестиционната програма на правителството имаме подписано споразумение за рехабилитация и модернизация на водоснабдителната система на село Недан за 5 милиона лева. По същата програма имаме подписани споразумения и за изготвяне на проекти за реконструкция на вътрешните водопроводни мрежи на 6 населени места на територията на общината, засегнати най-сериозно от безводието, които проекти вече сме получили и вече сме ги внесли да кандидатстваме за безвъзмездно финансиране по програма за развитие на селските райони към Държавен фонд "Земеделие". Реконструкцията на вътрешната водопроводна мрежа в град Павликени продължава с подетап 2 7.1, 7.2, 7.3 и 7.4, която започна през миналата година, продължава и през тази година. През изтеклата година показахме, че имаме ясни перспективи и амбиции да работим за развитието на нашата община. Успяхме да довършим делата, започнати в предходни години, и да реализираме планираните цели, насочено към поетапно изграждане и създаване на нов облик на община Павликени, на общинския център и на всички населени места. Тук е място да изкажа своята благодарност на колегите от екипа, хората, които всеки ден се изправят пред нови предизвикателства за постигане на поставените задачи. Постигнатото през миналата година е доказателство, че ако общинска администрация, общински съвет и кметовете на населените места работим в синхрон, можем да осигурим за жителите на нашата община редица нови придобивки и висок стандарт на предоставените услуги. Разбира се, вслушвали сме се във всички идеи и предложения и сме реализирали или започнали повечето от тях. Надявам се, че и в настоящата година ще срещнем възможности и желания и отново ще имаме успешно приет и изпълнен бюджет за 2025 година. Благодаря за вниманието. По-подробна информация за приходите и разпределението им в разходната част на бюджет 2024 година ще ни представи госпожа Гинка Николова, директор дирекция "Бюджет, местни приходи и общинска собственост". Здравейте от мен. Знаете, че аз тук съм специалиста по числата. Голямата част от информацията по капиталовата програма за това какво сме получили, какъв е бил първоначалния бюджет и какво е станало той в края, ви разказа кмета на общината. С тази малка графикачка тук се вижда, че бюджета е станал 47 милиона 28 хиляди. От местни приходи сме успели да съберем 6 милиона 695 хиляди лева. Взаимоотношенията с централния бюджет са 24 милиона 320 хиляди. Целевата субсидия за капиталови разходи 1 милион 724 хиляди лева. Изравнителната субсидия 2 милиона 51 хиляди. От трансфери, финансови операции и заеми 5 милиона 11 хиляди. И преходния остатък от 23-та, с който започнахме през 24-та, 7 милиона 227 хиляди лева, в това число местни дейности, държавни дейности, училища, детски градини и социални услуги. Общия размер на отчетените собствени приходи данъчни е 2 милиона 302 хиляди лева. От патентен данък сме събрали 43 хиляди лева, включително в него е и данъка върху таксиметровия превоз на пътници.
от данък върху недвижимите имоти 644 хил. лева, от превозните средства 1 082 хил. лева, от придобиване на имущество 532 хиляди, туристическия данък много скромно 263 лева, извинете. От други данъци 120 лева, това отпадналия преди винетките един много стар пътен данък, който е обхванат някъде в актове и часаитата сега го събират там по няколко лева от нередовни длъжници. Неданъчните приходи са в размер на 4 милиона 393 хиляди лева, от които от приходи и доходи от собственост 1 389 хиляди лева, от общински такси 2 милиона 159, в това число на общинските такси таксата за битови отпадъци, която заема 3/4 от общо събраните такси. От глоби и неустойки са събрани 136 хиляди лева, от други неданъчни приходи 657 хиляди, постъпленията от продажби са само 46 хиляди лева, от концесии сме получили 57 хиляди лева, от помощи и дарения през миналата година сме събрали 74 хиляди лева, платеният данък върху добавената стойност и върху стопанската дейност на общината е 125 хиляди лева. От субсидиите, общата субсидия, която е за делегираните от държавата дейности, държавата ни е превела 24 милиона 320 хиляди, общата изравнителна субсидия, която допълва собствените ни приходи е 2 милиона 51 хиляди, субсидията за капиталови разходи е 1 милион 724 хиляди лева и целевите трансфери са 1 549 хиляди. Отчетените приходи от трансфери между бюджетни сметки са 4 милиона 232 хиляди, от трансферите между бюджетни сметки за средства от Европейския съюз сме направили разходи за 764 хиляди лева, трансферите от ПУДОС за 3 броя площадки на територията на общината са 25 хиляди, приходи от операции с заеми, безлихвените ни заеми между бюджетните сметки и сметките за средства от Европейския съюз. Дали сме на извън бюджетните сметки почти 304 хиляди лева на заем. Преходния остатък от 23-та година 7 милиона 227 хиляди лева. Получените заеми от ВЛАГ са 278 хиляди, като в това число тук се предоставиха средства заради проекта, който изпълнява на външното изкуствено осветление на Павликени и Бяла черква. Той проект е по националния план за възстановяване и устойчивост, но там не сме получили още никакви аванси, поради което се наложи да ползваме кредит от ФЛАГ и да го предоставим за част от разплащанията по проекта. Събраните средства и извършените плащания са минус 114 хиляди лева, предоставената възмездна финансова помощ е 86 хиляди. Това са основно на МИГа и на двете читалища. Възстановената възмездна финансова помощ е почти 188 хиляди лева. Тук са ни върнали част от заемите, които сме дали на Сдруженията на собственици. Също МИГа възстановява. Тази година вече възстановяват и двете читалища в Горна Липница и в Паскалевец. Разходите по функции. В първа функция общия размер на разходите е 4 милиона 784 хиляди лева. За изборите миналата година общината е получила 362 хиляди лева за разплащане с общинските избирателни комисии. Общинската администрация на територията на цялата община, кметствата и общинския център е направила разходи за 4 милиона 38 хиляди лева и разходите за издръжка на Общинския съвет, заплати и осигурителни вноски са 384 хиляди лева. Във втора функция отбрана и сигурност, в други дейности по вътрешната сигурност имаме 83 хиляди лева разход, в отбранително-мобилизационната подготовка 111, в превентивната 154, в ликвидиране на последиците от бедствия 51 хиляди, от доброволните формирования са направени разходи за почти 10 хиляди. В образованието детските градини имат разходи за 4 милиона 662 хиляди, подготвителната група на детската градина към училището в село Върбовка е направила разходи за 72 хиляди. Петте училища на територията на общината имат разходи за 9 милиона и 13 хиляди. Професионалната гимназия за 2 милиона 618 хиляди. Общежитието е направило разходи за 91 хиляди. Столовите, за издръжка на столовите са направени разходи в размер на 139 хиляди лева. Центъра за подкрепа за личностно развитие е похарчил 98 хиляди
И в други дейности по образованието разходите са за 504 хиляди лева. Знаете, тук е транспорта на децата, на учениците, на преподавателите, автобусите, както и заплатите на шофьорите. На многопрофилна болница в функция 4 здравеопазване, на многопрофилна болница сме направили трансфер за покупка на медицинска апаратура 45, както каза господин Манолов. Детската ясла ни е струвала 850 хиляди, здравните кабинети, където са нашите медицински сестри в училищата и в детските градини, е на стойност 263 хиляди лева. Другите дейности по образованието е нашия здравен медиатор, като разходите тук са почти 18 хиляди. В функция 5 социални грижи, домашният социален патронаж е направил разходи за 524, клубовете на пенсионера и инвалида на територията на цялата община 229 хиляди. Следващите дейности са изцяло делегирани от държавата. 338 хиляди струва Центъра за обществена подкрепа, Центъра за настаняване от семейните 1 милион 490 хиляди, програмите за временна заетост 115 хиляди, програми за закрила на детето 741 хиляди, Дома за стари хора 654 хиляди, Центъра за социална рехабилитация и интеграция 302 хиляди, Дневния център 318 хиляди, асистентската подкрепа 607, асистентите за лична помощ стрували 3 милиона и 400 хиляди и другите служби по осигуряване и заетост 48 хиляди. В функция благоустрояване за водоснабдяване и канализация сме направили разходи за 1 милион 202 хиляди лева, за осветление 483, като в осветлението разходите са както на общината, така и на общинско предприятие благоустрояване и комунални дейности за 483, ремонт на улици на територията на цялата община 1 милион 896 хиляди, други дейности по благоустрояване и комунално стопанство 1 милион 147 хиляди. В озеленяването имаме разходи за 867 хиляди. Чистотата в разходната и част е струвала на общината 1 милион 611 хиляди. Управлението на другите дейности по отпадъците 53 хиляди лева. Това е работната заплата и издръжката на строителното депо. И други дейности по околната среда за комари, кърлежи, пръскания, кастрене 58 хиляди. В култура и спорт, спорт за всички 13 305 лева са останали средства на училищата и на детските градини по техните проекти, които не са успели да изразходят. Това е преходен остатък. Спортни бази е нашата спортна база, стадион, клубен комплекс 628 хиляди. На читалищата сме получили и превели субсидия за 781 хиляди. Също за музеите получени и преведени към музеите 619 хиляди. В радиовъзлите сме направили разходи за почти 5 хиляди лева. В обредните домове също на територията на цялата община за издръжка и за работни заплати при нас 75 хиляди лева. Зоопарка заедно с капиталовите разходи, които правим там, 531 хиляди. Други дейности по културата, разходите са 270 хиляди лева, като тук е разхода по културния календар на общината. В икономически дейности и услуги за ремонт на пътища, тук да се счита, нали, че това е зимното поддържане и средствата, които получаваме. Ние нямахме собствени средства за ремонт на пътищата, нито лев. Това, което сме получили от АПИ за поддържане на републиканска пътна мрежа, това са направените разходи 368 хиляди лева. Другите дейности по транспорта са 4368 хиляди. Това е остатък от месец декември на 23-та година по едни трансфери, които ни предостави държавата за намаляване на транспортните разходи по специални правила, които се предоставиха на Алекс Окей. Това е фактически декемврийската част, за която той представи през януари отчетните си документи, за да можем да преведем тази сума. Общинския пазар е направил разходи за 98 хиляди лева, приюта за животни за 183 хиляди лева. В други дейности по икономиката имаме 847 хиляди. И в последната ни функция, разходи за некласифициране в други функции, са ни останали 245 хиляди лева. Това са разходи за лихви по този заем, който с решение на Общинския съвет беше дадено съгласие за тези 6 милиона, които са по Националния план за възстановяване и устойчивост за 4 проекта, за които нямаме средства, да можем, нали, да се разплащаме до получаването на авансовите плащания от Министерството. Да. Строителната програма е 9 милиона 839 хиляди. За основен ремонт разходите са 5 милиона 827 хиляди лева.
За придобиване на дълготрайни материални активи сме похарчили 3 милиона 943 лева, за придобиване на нематериални дълготрайни активи почти 24. Тук основно общината няма придобиване на такива активи. Това са по STEM системите на училищата, са похарчили за софтуер 24 000 лева и капиталовия трансфер на болницата от 45 000 лева. Собствените средства, които са вложени в тази строителна инвестиционна програма на общината, са за 1 милион 296 хиляди, от целева субсидия от трансфери 3 милиона 698 хиляди лева, от преходния остатък средствата, които сме вложили, са 297 хиляди лева и европейските средства са 4 милиона 548 хиляди. Ами това от мен. Ако имате въпроси, нали, конкретно по дейности, по параграфи, ще се опитам да отговоря. Пък и всички ние. Имате думата за въпроси, изказвания, коментари. Господин Личев, заповядайте. Да, пуснах го. Понеже пред мен сложиха микрофона, аз нямам въпроси. Благодаря. Уважаеми господин кмет, уважаеми госпожи заместник кметове, уважаеми представители на общинска администрация, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми съграждани. Добре. Да. Чухме един много подробен, изчерпателен отчет за бюджета за 2024 година. Аз съм убедена, че всички представители на общинска администрация знаят зад всяка стотинка какво стои в него. Моето питане е следното. При толкова много свършени неща, които бяха казани от кмета господин Манолов, остана ли нещо несвършено от планираното в бюджета за 2024 година? И ако има нещо такова останало, намери ли то място в разчетите, които така или иначе след няколко дена ще приемаме новия бюджет за 2025 година? Благодаря. Благодаря за въпроса, госпожо Христова. Останаха недовършени обектите, които бяха заложени по приложение 3 по Закона за държавния бюджет, обхващащи 2024-2026, сега последствие удължено до 2027, тъй като имаме изключени договори, имаме и открити строителни площадки, но от страна на Министерството на регионалното развитие и благоустройството все още нямаме преведени даже и аванси в размер на 20%. Това наложи и лошите атмосферни условия, наложиха временно спиране на работите по реконструкция на улица Ловец, а реконструкция на лекоатлетическата писта не е започвана, пътят Дъскот-Паскалевец не е започван, реконструкция водопроводна мрежа не е започвана именно по тая причина. И ако бяха спазени сроковете в нашите споразумения с Министерството, улица Ловец със сигурност ще да бъде завършена на 100% и лекоатлетическата писта в грубия си строеж до основата за тези гумирани специални покрития също щеше да бъде завършена и голяма част от пътя за Паскалевец и щяхме да сме започнали и водопровода на Недъм. Сега за другите неща не мога така толкова подробно, конкретно за 2024 година да кажа. Нещото, което не успяхме да започнем и за сега не сме го предвидели в бюджет 2025, но имаме оферти и идейни проекти. Това е един мащабен проект, изготвяне на технически проект
за модернизация и реконструкция на градския парк Кирил Ракаров. Това е огромна територия по площ. Имаме идейни проекти с проектантът, който изготви проекта на Младежкия парк, който изготвя много проекти в България и в съседните държави. Идеята ни е да имаме проект и да кандидатстваме, т.е. със сигурност ще бъде разделен на етапи, тъй като стойността на очакваните строително-монтажни работи и оборудване не мога да си представя колко милиона ще бъде, но идеята е да стане с велоалея, пресичаща над река Павликенска и връщаща се, зона за скейтборд, зона за пъмп, трак, велосипеди, малка лятна сцена за местни творци с стотина седалки и редица други неща, но тепърва ще направим идейния проект, т.е. даже и концепция преди него, публично обсъждане да има, да се спрем на параметрите. Сигурен съм, че поне за проектирането ще може да се коригира, да се актуализира бюджета в тази си част и ще намерим заедно с общинските съветници средства поне до края на годината да имаме готов проект и да имаме готовност по каквито и да е възможности и програми за финансиране. Но както виждате, огромен дял за инвестициите и ремонтите вече е насочен към населените места. От 2 години насам така видимо тежестта на капиталовите разходи се насочва към населените места извън общинския център. Това прави впечатление и с просто око. Не е нужно да си икономист. Благодаря ви, господин Манолов. Мисля, че това, разясненията, които внесохте, са полезни и се надявам много от нашите съграждани да са ги чули и да вземат участие в бъдещи разисквания, предложения, ако имат допълнения към това, което би могло да се свърши още. Благодаря. Благодаря и аз. Благодаря. Други изказвания? Ако няма, обявявам общественото обсъждане за закрито и от името на господин Манолов каня всички наши съграждани да вземат участие в предстоящия празник на яйцето. На 2 май от 18:30 часа в парк Кирил Ракаров и на 3 май от 10:30 сутринта на същото място. Заповядайте да се забавляваме заедно.